Къде се загубих година и половина? Това е отговора, който ще получите в днешното видео, както и какво се случи междувременно с всичко, с което се занимавах и защо година и половина не апплоуднах финала на състезанието в Дания, което беше през 2022 година. Както помните, първото ми състезание, за което създавах този влог, беше през лятото на 2022 година и аз исках да ви покажа какъв е целият процес на подготовка, какво се случва в самото състезание, както и какво се случва off-season. Така, имах няколко видеа в влога, като последното видео, което апплоуднах, беше в деня преди състезанието, където ми сложиха тен, където се подготвях за последния ден, нанасях последни щрихи по диетата и подготовката си и така и не апплоуднах последното видео. Причината за това е, че последното видео беше кулминацията на цялото състезание и аз исках да ви предоставя с цялата информация, с снимки, видеа и всичко, което се случваше там. Аз всъщност имам последната част от видеото записана, записах я още веднага след състезанието в момента, в който се прибрах. Но причината да не го апплоудна беше, че аз исках да имам достъп до всички снимки, до всички видеа, да ви предоставя възможно най-много информация за това какво представлява едно състезание на сцената и зад сцената. И за това реших, че най-добрият подход е да изчакам съответните снимки и резултати да излезнат. Като предполагах, че това ще се случи доста бързо. За жалост обаче бях доста оптимистичен в ситуацията и очаквах, че тези неща ще се случат в рамките на 2-3 седмици, може би месец. И така аз реших, че мога да изчакам месец. След месец нямаше все още снимки и реших, че мога да изчакам 2, мога да изчакам повече и така колкото повече време минаваше, толкова повече решавах, че или ще чакам, защото съм чакал до сега, или няма смисъл да качвам нищо, тъй като вече е назад във времето и нямам какво да покажа. Междувременно се състезавах още не веднъж, само че за това ще говоря в следващото видео. Но относно състезанието в Дания, най-после има резултати след толкова много време. Проблемът в това се състои, че организаторът и президента на DFNA се занимава с абсолютно всичко сам. Като те съвсем наскоро станаха малко по-популярни на международната сцена, след като някои от състезателите им станаха световни шампиони. И най-после има поне малко информация, която мога да ви дам. Така или иначе аз продължавам да се състезавам. Имам набелязани състезания, на които ще се пускам тази година и за това ще говоря в следващото видео, но реших, че най-после време да завърша последното видео, кулминацията на първото ми състезание с това, което имам налично и без да го бавя повече. И така, може да очаквате още видеа. Възнамерявам да запиша няколко видеа в следващите няколко седмици, дори може би в следващите 2 седмици ще запиша 3 или 4 видеа. Дали ще ги апплоудна веднага не се знае, тъй като аз все още съм зает, имам доста ангажименти, които са естествено базирани на личния живот, а не на фитнеса и не знам кога имам свободно време, тъй като не съм най-добрия в менажирането на всичко и в планирането. Все пак може да очаквате още видеа съвсем скоро. Естествено аз съм подобрил физиката си от тогава доста. И може да очаквате и едно видео за първото натурално състезание, което се проведе съвсем наскоро в България. Очаквам да го кача може би в следващия месец. Така че ако това е нещо, което все още ви е интересно, все още искате да знаете какво се случва не само с моята подготовка, моите състезания, но и с наплива на повече натурални бодибилдери, както и с бума, който се случва последните 2 години в натуралния бодибилдинг от към състезания, които се тестват и физиките на атлетите. Не забравяйте да натиснете subscribe бутона долу, да харесате това видео и да ми покажете, че всъщност имате някакъв интерес. Това е всичко за сега и ще се видим съвсем скоро.